Здравейте, дами и господа, аз съм Валентин Касалов, а вие сте с предаването Паралакси, най-българската телевизия, телевизия СКАТ. Тази вечер ще ви разведем и ще ви покажем стъпките, падението на българската магистратура. Ще ви разведем по една чудовищна измама, извършена със съдействието на български съдия. Всъщност за тази измама информирахме в по-ранни предавания, но тази измама е извършена включително и с българските политици, президента Плевнелиев, сегашното правителство и още целият политически скапан в мирисан елит. Говорим за над 10 милиона декара българска земя, които вече са на практика върнати в ръцете на турското правителство. Това е истината. В България има отказ от правосъдие. България е в ръцете на пошли съдии, които, ако беше по времето на Крум, сигурно щеше да им отсече не само ръцете и крадливите ръце и крака, но най-вероятно щеше да ги дере жив с кремък. Нямам други думи, с които бих могъл да опиша това престъпление, което е извършено със свещената българска земя. Но сега ще започнем от начало. Ще ви водим по миризливите следи там, където всъщност водят те, към предателството и престъплението. Срещу което обаче видно и ясно другата страна е заплатила огромна сума пари. За тази сума пари ще стане ясно. Спирам до тук, за да ви представя моя гост. Това е господин Николай Панков, експерт по етническите и религиозни въпроси. Добър вечер, господин Панков. Добър вечер на вас и на вашите зрители. И съжалявам, че ние превръщаме тези ценни мигове за политика и за осъзнаване точно къде се намираме, дали в територия или в държава, защото все повече приличаме на територия и на разградена държава. А вече приличаме и на ограбена държава. Аз разсъждавам за това как дивия капитализъм, т.е. дивите капиталисти, първия милион не им се търси. И разсъждавам за това как един магистрат утре няма как кой да му потърси сметка за този милион, който е купил неговата съвест. Ние разсъждавахме в поредица от предавания, алармирахме за това как турското главно мюфтийство, това, което е под давлението на Ердоган, а именно мюсюлманско изповедание с главен мюфтия Мустафа Хаджи, за да може картинката да е пълна. Същото това главно мюфтийство, което организира на нашия роден български президент Росен Плевнелиев, ифтар с вице-премиера на Турция Бекир Бозда, който каза, че вече всичко е готово за връщането на османските имоти в България. Тогава те се скриха от журналистите, хапнаха, пийнаха, сбогуваха се в Пловдив, а ние започнахме да научаваме на час по лъжичка за огромното престъпление, което вие бяхте прав в анонса си, че не е само индивидуален акт на този или онзи. Всички власти, политика, съдебна власт, магистратура, български парламент, всичко е в кюпа, за да обслужи имперските интереси на Давутоглу и на Ердоган. Ще припомним, но след малко да започнем обаче с новите факти и новите доказателства, които ясно и категорично уличават съдия Николай Марков от Софийски градски съд. За съжаление нямаме му физиономията, но в най-близко време ще го открием и ще го намерим този. Вижте, той е почти безфизиономен човек, но по същество олицетворява цялата магистратска мисъл и творчество. И морал, може би. И морал, защото реално погледнато единственото нещо, което и, между другото, председателката на инспектората на Висшия съдебен съвет каза, на това правосъдие такъва му и управлението и подаде оставка. Сега този човек няма да подаде оставка, защото в момента охранява собствения си престъпен акт. Да припомним само да кажем за какво иде реч. Става въпрос за едно решение, в което постановено на 4-ти, може ли само да погледна? След това удостоверението. Не, това е удостоверението, тук е.
Постановено е на 4.6.2013 година. Така, обяснете какво е, за да припомня на драгите зрители. Значи, господин Николай Марков в охранително производство признава за установено на параграф 4 от преходните и заключителни разпоредби на Закон за вероизповеданията, че религиозната институция с наименование мюсюлманско изповедание е правоприемник на следните 940 мюсюлмански общини. Колеги, можем да ги покажем, показвали сме ги. Да. Така. Всички тези 940 мюсюлмански общини, на които Мустафа Хаджи е правоприемник, де-факто са наследници или носители на имущество, което е покрито, закрито, вещево от името на Османската империя, защото всичките доказателства, колеги, които... имаме ли ги или да ги покажа тук от... По-рано сме ги показвали в едно друго наше предаване. Значи това са имотите. Около 15 страници във всички области. Това са имотите във всички области. Добре, покажете картата, за какво иде реч. Картата покажете. Да, тя е много показателна. Картата... Как ще почервенее с османските туалета. Ето ги. Ето, за това става въпрос. Сега, искам, уважаеми зрители, да погледнете Пловдив, там е подмината, макар че Пловдив има имоти. Да. Искам да погледнете къде най-много червенее. Червенее в южната, югоизточната част. В миналото предаване ви обясних всъщност апетитите на имперските апетити на Турция. Точно в тази част преминава тъй наречената османска дъга или зелен диамант. Това, което имат намерение да правят. На практика вече този съдия си е свършил работата. Да, и той приключи. Така, той е върнал всъщност, без да се съобразява с Цариградския договор и въобще с всички онези договори, които са уредени тогава, когато България се освобождава, без да се съобразява, че всичко това отдавна е приключено и тук Турция няма какво да си връща. А всичко щеше да бъде много добре, ако тогава, секунда, тогава споменахме го това име Николай Марков, но все още вие в лицето на другото... на мюсюлманското сунитско-ханефитско изповедание имаше възможност да жалите. Не само това беше, тогава смятахме, че това е някаква грешка, че това е все пак нещо непознаване на материята, както и че имаме правните способи и че имате право да го спрем. Сега обаче се оказа, че вече, всъщност вие обяснете, че той не само е издал това пъклено решение, но и удостоверение, а в същото време той е извършил и престъпление. Но искам да го обясните сега на нашите зрители, как охранява собственото си престъпление. Аз на първо време ще говоря за специализираната аудитория и след това с емоция, наистина, защото е изключително много от петък, тъй като в петък получихме съответната призовка и разкрихме съвсем пресни, да, и ексклюзивно. И затова не можахме да поради тази причина, на който магистрат съм показал и разкрил, никой не може да повярва, че това се е случило. Да, оставям изводите за накрая, фактите да започнем. Започваме с фактите. Мюсюлманското сунитско-ханефитско изповедание получава призовка, с която му се оказва, че без движение е жалбата, която ние направихме срещу това незаконно решение. Така, нека да я покажем жалбата. Да, която се иска две неща за допълнение. Да се внесе държавна такса от 25 лева по сметката на Софийския административен апелативен съд и препис от жалбата за другата страна. Ето това е. Чакайте сега, нека преди да стигнем до призовката, за да е ясно, за да е ясно на драгия зрител. Така, вие в качеството си на второ мюсюлманско изповедание, вие се жалвате от решението на Николай Марков, който абсолютно незаконно връща въпросните имоти. И самия той ни е посочил като субект на това наше право. Нека да видим жалбата. Да караме подред. Значи, жалбата, това е другата жалба. Въпросът се състои в това, че ние тази жалба сме я направили, въззивната инстанция е Софийски апелативен съд и този господин, който между другото е председател на състава, който се грижи за фирменото дело на мюсюлманското изповедание. Затова той е толкова съществен и важен. И може би точно в това си качество по някакъв начин е натрупал първия милион, за който ние няма да му търсиме сметка. Сега чакайте. Вие говорите за милион, 1 милион и така нататък. В предварителния разговор вие споменахте, че вече
огромна част от неговите колеги и там се мълви Ами една той е такава сума. като градската легенда, Така, защото никой не говори може... се за 1 милион евро ли? Какво? Да, за 1 милион евро. Евро той е получил за това... Ами това са неща, това които... Не, за целия процес. Целият процес. Тоест, за да докара своето решение, което започва първо с мотиви, след това с решение, а както виждаме в момента, и той го охранява, за което аз мисля, че би трябвало да му се даде малко повече от милион. Защото това би следвало във всяка нормална държава да е край на неговата кариера и господин Сотир Цацаров, както призовава една за мене така емоционално нестабилна депутатка от Атака, трябва да го арестува на мига. Само че този господин нито е зад решетките, нито му е повдигнато някакво обвинение. Ние ще направим всичко възможно след днешните разкрития да му осигурим комфорта на решетките на този господин и тогава ще изпробваме стабилността на цялата система. Защото да се върнем на фактологията. Давайте да караме по Ето, покажете призовката. Така, чакайте. Ето я. Документите са страшно много. Ето, покажете я призовката. Какво всъщност... няма нищо лошо. На тази призовка? Какво искате да... Значи, в правомощите на господин Марков е да отстрани нередности по исковата молба, по частната жалба. И той е казал какви са нередности. Това е нашата жалба. Ето, забележете. Внесени са на два... Значи, аз тук бих искал едното иска да внесете и не 25. На 2.8 излиза това разпореждане. На 23.8, като е даден едномесечен срок за неговото изпълнение. На 23.8, по сметка на Софийския апелативен съд, са внесени 25. Защо са толкова важни тези документи, които ви показваме? После ще ви кажа, за да можем... Показваме ги, уважаеми зрители, като фактология, които са част от пъзела. За да може, когато гръм удари, как ехото заглъхва да стане. Добре. След това, с молба, в която на 23.8, т.е. когато са внесени парите, ето е внесена. Това е молба, входирана с изпълнението. Т.е. квитанцията, която е с депозираната сума. Вие заявявате, че сте изпълнили указанията. Моля камерата да обърне внимание на сигнатурата на Софийски градски съд, защото това нещо господин Марков не може да го изличи. Това? Да. Така, това е датата. Добре. И какво е нашето очудване, когато 23.08. Добре. Датите са много важни. На 16.09.2013 година ние вадим удостоверение за актуално състояние, което, между другото, е представено във всички съдилища по всички дела на мюсюлманското изповедание и което ще обърне процесите и за това няма да са виновни провинциалните магистрати и съдии, а ще бъде виновен измамника, защото аз вече не мога да го наричам магистрат, Николай Марков. Защото той в това удостоверение... удостоверението имаме. Точно така, в това удостоверение той казва, че решението за правоприемство е влязло в сила. Тоест, това удостоверение... Това е удостоверението малко по-надолу, сега ще ви го покажа къде е. Ето тук, чакайте, ето това тук, на 4, нека да го подчертаем, т.е. 4.06.2013, нали така? Точно така. Ето го тук долу. Така. И сега ще ви поясним. И ето го, само да се погледне. 06.2013. Т.е. вече е влязло в сила неговото решение. Точно така. И вчера ние получаваме призовка когато ние знаеме с това удостоверение на 16, ние вече знаеме, че решението по някакъв неведом начин е влязло в сила въпреки нашето обжалване. И затова използваме другия способ, защото има два способа. Единия, който е предвиден от закона и другия, който е предвиден в извънредното законодателство по повод на влезли в сила съдебни решения. Ние сезираме Върховния касационен съд за отмяна на влязло в сила съдебно решение. И господин Марков е блокирал първата наша жалба, а втората наша жалба... Всъщност вие жалите чрез него. Точно така. Чрез него в Върховния касационен съд. Всички жалби по фирменото отделение минават през фирмено отделение 7-ми състав, на който председател Николай Марков. Ами просто не изпраща отстранените, както ние видяхме, негови забележки, не ги изпраща. След това, значи всеки магистрат
който му е изпълнено разпореждането и следи служебно за законността на дадена жалба, както е в случая, би придвижил нашата жалба до Софийския апелативен съд. И там вече щеше да се гледа съответното неправомерно решение и апелативният съд да се произнесе има ли основание нашата жалба или не. Само че той ни прегражда това право, вкарва всичките ни документи с искането и с законността, ги бута под кошчето, замита ги под килима и когато ги вписва незаконно, т.е. когато това нещо вече решение е по партидата на мюсюлманското изповедание и издава съответното удостоверение за актуално състояние за трети лица, за които вече това е доказан факт, т.е. влязло е в сила съдебно решение, се оказва следното, че ние се жалиме пред Върховния касационен съд отново, защото такава е юридическата практика, през председателя на фирменото отделение на мюсюлманско изповедание до Върховния касационен съд. И господина прегражда и това наше право. Как го прави? Ами прави го с една резолюция, с едно разпореждане, което ние получихме в петък. И ни се изясни картинката. Защо? Защото той казва, че жалбата ни е оставена без движение, чета дословно резолюцията. Решението, т.е. това с правоприемството на Николай Марков, не е влязло в сила, а ние виждаме и не сме малумни, че удостоверението казва друго, тъй като от мюсюлманско-сунитско-ханифитско изповедание е постъпила въживна част на жалба и е конституирано като ответник. До тук всичко добре. Обаче, оставена е без движение с разпоредба от 1.8, която не е изпълнена. Ние доказахме, че сме я изпълнили, но господина с тази своя резолюция ни казва, че е замел нашата правна система и въобще дипломата си под килима. Следователно, за да продължи, той казва и новата молба остава без движение, защото не е връчен, не е даден препис за ответника. За всички магистрати е ясно, че когато имаш влязъл в сила съдебно решение, няма ответник, защото няма срещу кого да се жалиш. Ние жалиме законността пред Върховния касационен съд на влезлия в сила съдебен акт. Тоест, този господин не само се гаври с правото и всеки магистрат би следвало да се отврати, че такъв колега съществува, но това е и една абсолютно едно тенденциозно действие за отказ от правосъдие. Нека да го покажем и да го изясним. И ако си спомняте... Но той това го казва. Всъщност, ето го. Това е всъщност най-важното, което... Да. Ето го, да го покажем. Вие пак ще го прочетете. Защото има нещо много интересно. Забележете датата. 14.10.2013. Точно така. Така. В същото време, решението вече, което ви показахме, което е влязло в сила, което го е вписало... месец преди това. Месец преди това. Тоест, той лъже. Той заявява, че не е вписано. От това излиза, той заявява, че не е вписано. Нали така? Точно така. Той заявява на вашата жалба, че след като не е вписано в съответните регистри, т.е. неговото решение... Той казва, че ние го жалим. Ние го жалим, забележете, не е влязло в сила. Но не е влязло в сила. А то влиза в сила, когато се впише. А то е вписано от 4.6.2013. Точно така. Не, от 16. Да, 2013. 4.6. От 16. От 16. Точно така. Горе, когато е удостоверението. Не когато е постановено. Да, добре. И какво се случва? Това е един месец. Мустафа Хаджи, когато ние направихме... това е един месец. 14.10. А на 16.9. ние сме взели удостоверението. Тоест един месец... Това се нарича документ на измама. Вижте, то не е документ на измама. Това е направо престъпление. Това си е престъпление, да. И ако ние говориме за изтичане на някакви СРС-та, за хващане на някакви хора с белязани пари и така нататък, няма нужда. Ето, един престъпен акт, едно
престъпно решение, което за да получим ние справедливост, го жалиме както е предвидено по ГПК и търсиме справедливостта чрез институциите на българския съд, но се оказва, че в ръцете на един корумпиран съдия, какъвто е Николай Марков, процедурите са само средство, за да може той да извърши своето престъпление. Представете си, сега говоря за обикновените хора. Това е все едно лекаря, който акушира, да хване и да удуши детето, вместо да го даде на майката да го прегърне. Това е същата тази история, с която всеки специалист трябва да извърши точно обратното, защото това е харакири, това е сепуко. Той фактически е направил едно ритуално самоубийство на съдебната система. И междувременно обаче, тъй като се облагодетелствал от нея, той е изнасилил Темида. Това е, което се е получило. Обаче, за обществото какво ще се случи? Ето тук е основният момент. С това удостоверение за актуално състояние, защото той нас ни е отстранил по незаконен начин така, какво от се процеса. случва от тук нататък с останалите ето имоти, първия акт. Вие виждате... делата, които се водят. За вие виждате, бастиона в бяхте в Стара Загора. Безистена в Ямбол, Стара Загора, Екситам, музея на... Получи се една национална кауза, защото хората имаха дефицит на чувство за справедливост. Те просто усещаха, че нещо незаконно се случва, но не можеха да си обяснат какви са процесите. Старозагорския окръжен съд прекрати делото за Ескид джамия. Само че, когато се здобиха с именно това удостоверение, те жалиха това определение, т.е. престъпната група, адвокат Руев и другите магистрати около него, защото за мен и когато ние сезирахме главна прокуратура, те ни отговориха, че това било частно правен характер. Сега ние още в понеделник отново ще ги сезираме, защото тук отново получаваме потвърждение за престъпна група, а не за частно уреждане на частно правни отношения. Въпросът е следния. Добре, какво ще бъде съдбата на тези сгради? Сега ви казвам веднага. На базата на това удостоверение е решение Пловдивския апелативен съд на базата на това удостоверение върна делото в Старозагорския съд и то започва да се гледа наново. Тоест ще върнат имотите? Естествено. Тоест каузата е предварително загубена? Не, каузата е предначертано, преднамерено коригирана. Какво означава това? Когато не можаха да прокарат закона си в парламента, когато се здобиха с това неправомерно решение, когато този съдия го вписа в това удостоверение, което е за трети добросъвестни лица и за администрация и за съдебни инстанции, вече нещата са променени. Той лъже своите колеги, че има влязло в сила съдебно решение, а такова няма, както сам е написал в своята резолюция. Как уважаемите съдии в Стара Загора, как уважаемите съдии в Ямбол, как уважаемите съдии в Карлово и така нататък да знаят, че този магистрат лъже, че той е погазил правосъдието. Защото всеки магистрат говори с своите актове. Актовете на съдиите са техните решения. Ето, той е казал, установил. Как точно е установил? И ето другия момент. Той е вписал това установяване в удостоверението за актуално състояние. И всички казват, влязло в сила съдебното решение. 16.9, да. Точно така. И вече, когато се промени картината, хората няма да знаят истината. А те ще бъдат гневни на местните магистрати, които трябва да гледат закона. А те вече имат влязло в сила решение и удостоверение, където той връща всички имоти. Ами да, когато съд постанови, че вие сте единственият наследник на прабаба си и всичките ви братя, сестри и прочее могат да пият една студена вода, значи вие сте единственият наследник на вашата прабаба. Това е чудовищно престъпление. И това не само е чудовищно престъпление, това е един заговор, който е планиран, който е платен, който е осъществен с помощта на турската държава. И тук е много същественият момент. Кои са другите съучастници? Защото всеки, който застане до Николай Марков, е престъпник, който трябва веднага да получи своята присъда. Дори и на трибунал. Ще ги покажем и ще ги съобщим, само нека до този момент, защото ми се струва, че прекалено много правна информация стана за обикновения зрител и аз искам само да го смела, за да им го кажа. Така, значи, ето това, което ви показахме, чрез Софийски градски съд, до състав до Върховния касационен съд, това е всъщност вашата
жалба Това на мюсюлманско-сунитско... Не, това е втория ни жалба. опит. Да, втория ни опит втори да се спази правосъдието. Ето го. На което, уважаеми зрители, въпросният Марков отговаря, че няма как да се жалите, аз го обяснявам по простичък начин, защото все още няма влязла в сила съдебно решение. Подписа виждаш там 14.10. В същото време този същия негодник един месец по-рано всъщност той го е вписал вече. Ето го удостоверението, нека да го покажем. 16.9.2013 година. Така, с което подарява, облагодетелства, всъщност, айде да го кажем направо, Турция. Директно Турция. Така, ето това е удостоверението. С неговия... Накрая и неговия Да, ето го, съдия Марков, да ни кажете, че това ние сме си го съставили или измислили. Ето го. Същия този хубавец. И адвокат Руев го използва това удостоверение, колеги, като турския флаг в българските окръжни съдилища. Така. И от тук нататък, всъщност, той е отрязал ръцете и краката на Темида. Точно така. И от тук нататък българския съд трябва да се съобразява с това всъщност, това престъпление. Той е задължен. И това е целият проблем. Защото със стабилитета на присъдено нещо в охранително производство, което е само конституивно, тук е целият проблем. И че този господин наистина алал да са му всички пари, но въпросът е как спи. Как неговата майка, защото този човек ние не го знаем. Той за нас е анонимен. Той няма физиономия. Ще го познаем. Няма Фейсбук. Няма случай, но въпросът да е го такъв, познаем. че аз казвам следното, че българското правосъдие през този акт вече е тотално сринато, защото фундамента на българството не става въпрос за съдебно решение, не става въпрос дали то е справедливо. Ние тук говориме за функционирането на съдебната система и след като този човек е отрязал ръцете на Темида, избол я очите и я префасонирал в негов вариант и модел, т.е. той всичките неща, за които е задължен, тук не говорим за това дали той може да иска, дали съвестта му диктува да произнесе дадено решение и прочее. Тук той трябва да предвижи определена документация, която обаче не може да затрие от регистрите на съда, която не може да забели, не може да ни върне парите, които сме внесли за държавната такса, които той е поискал. Всичко има това черно на бяло. Всичко го има. И той за трябва да го предвижи. Да го предвижи до Върховния касационен съд. Нека Върховния апелативен съд да се произнесе. Има ли основание нашата жалба или не? Нека да го кажем простичко. Значи той чрез поредица от други престъпления скрива основното престъпление. Точно така. Като на вас не ви дава никаква възможност да жалите до по-горна инстанция. Която да коригира неговото решение. Така, като в същото време той продължава да върши престъпление, лъжейки, че всъщност не е влязло в сила неговото решение с един месец. Когато ние виждаме каква е ситуацията, използваме другия способ, защото законодателя и корифея Живко Сталев точно това е казал. Института, той е извънреден способ, така се нарича в правото, института на отмяната, което е корекция свише на Върховния касационен съд, тя влиза в сила само и единствено, когато наистина по някакъв начин не е даден достъп до правосъдие, когато съдебното решение е в нарушение на закона. И това го констатират върховните съдии. И когато първо апелативните съдии вече ние сме отрязани от този административно, с ясната умисъл на този Марков. Да се запази престъплението. Точно така, да се запази стабилитета на неговото решение. Когато ние вече сезираме и върховните касационни съдии, той също ни праща в трета глуха. И тук вече аз се замислям какво трябва да стане. Трябва да стане според мен революция. Защото ако ни гледа господин Цацаров, той наистина трябва веднага да изпрати заптиета да потропат на вратата на този господин. Аз искам да се обърна не само към господин Цацаров, аз искам да се обърна и към Висшия съдебен съвет. И да ви попитам, до кога, уважаеми съдии, магистрати, ще търпите подобно чудовищни
подобни чудовищни решения. Ама Но той... кога ще го търпите този? Господин Цацаров, самосезирайте се и то по най-бързия начин да бъде изхвърлен от съдебната Какво система. направиха Трябва да му обаче... се подигне там обвинение. Значи, скандално беше, защото този господин е изваден от нафталина на Софийски районен съд. Така е, И Серушко, който там си се е скатавал. Обаче, когато откритието, семейната приятелка на господин Цветанов, Красимира Янева, завладя българския съд, а между другото този Висш съдебен съвет, който вие искате да го сезираме, ние ще го сезираме, но въпросът е, че неговия инспекторат в момента е обезглавен, т.е. съдебната система няма коректив, а една система без коректив, тя не е система, но въпросът е такъв, че именно този Висш съдебен съвет, заради какви заслуги не знам, но награди Красимира Янева с титлата върховен съдия, която едва ли на тая крехка възраст с нейните магистратски решения заслужава. Но тя е прекия покровител. Тя е човека, който в инкубатор отглежда съдии като Николай Марков. И проблема, за да не го хвърляме върху целия съд, нали знаете, че в кацата с меда нещо миризливо обърква цялата работа. Така е, да. И тук цялата каца вече дава фира. Затова аз съм абсолютно се обръщам и към магистратите, защото не може един такъв човек да носи тази тога. Не може той да дава да е лицето, защото ние няма да спрем до тук. Ние, установявайки този правен абсурд в петък, вие сте ексклузивно, ние ги изговаряме тези неща и аз смятам, че на този Какво ще предприемете сега? От тук нататък, сценарий ще сложим край и вече няма да са турските сценаристи. До тук ние вървяхме по сценария на турските сценаристи. От тук нататък вече започваме да пишем нашия сценарий. Какъв е той? Първото, което е... Мисля, че гражданското общество трябва да скочи и да ги уметете. Чрез вас ние наистина отваряме един апел към будната съвест на гражданите. Защото политиците ни, те са приспани, не знам точно с зурли или с какво, и с шепота на евра или на алтъни, нямам представа, но те не реагират. Затова ще говорим малко по-късно. Но, тъй като с едно криминално деяние, което трябва да бъде разследвано именно като престъпна група. Говори се за кокаинови крале и така нататък. За какви дребни стотинки говориме, когато над 10 милиона декара земя ще бъде отнета от България с престъпен начин? Ако всичко беше законно, добре. И това е само секунда да доуточним нещо. Тук, уважаеми зрители, говорим само за едно решение, на едно чудовищно решение на един чудовищен човек. Съдия Николай Марков. Не говорим за втория начин, по който Турция атакува останалата част от земите, които искат да си върнат. Това е закона за вероизповеданията. Това е нещо съвсем друго. До тук на практика има върнати чрез това удостоверение, чрез това решение и вписването 10 милиона декара. Останалата земя, България е около 45 милиона декара, някъде там, т.е. още едни 15 милиона, че и повече, ще бъдат върнати сега, чрез закона за вероизповеданията, подготвен от Атака, БСП и ДПС, който вече е в ход, защото е минал през всички комисии. Ако не се лъжа. Това е другия акт, за който. Така. Сега, задавам ви следния въпрос. Какво следва, сега ще припомним всъщност как започва цялата тази отвратителна история, предателска. Какво смятате да направите? На вас вече ви са вързани ръцете. Няма държава, отказ от правосъдие чрез измама. Няма право. Първото, което е, ние веднага ще сезираме Европейския съд по правата на човека в Страсбург, защото това е чудовищно нарушение на юрисдикцията и правото. Ще сезираме съответните институции като последно, макар че аз не вярвам в тяхното правораздаване. Главен прокурор, Висш съдебен съвет, включително и госпожа Красимира Янева, да отзове незабавно този човек
да го отстрани от фирменото дело на мюсюлманското изповедание, поне на първо време. Трябва да му се потърси съдебна, трябва да се след като тези неща като тези неща са факт, защото ние ще ги предоставим, те са факт. Това вече не е магистратска съвест. Ние не говориме за мотивите към дадено съдебно решение, както примерно конституционните съдии се избърсаха магистратската съвест за Дилян Пеевски. Нали, съдебни решения не се коментирали. Ние не коментираме съдебно решение. Ние коментираме задълженията, които господин Марков е трябвало да извърши, когато определени условия са били удовлетворени. Тук не говорим нито за съвест, нито за съдебно решение, нито за право. Тук говорим за процедура. И когато тази процедура по един, вече нямам епитети, но айде най-малкото е престъпен начин е била нарушена, това престъпление е лесно доказуемо. Ние считаме, че е лесно. За нашите магистрати сигурно ще бъде трудно и за главния прокурор. Но за европейските магистрати това е аксиома. А аксиомите в правото са аксиоми. Добре, значи граждански протести ще организирате. Следващия момент, който е много съществен, ние не трябва като гражданско общество, независимо, че тук става дума за, както се изрази един магистрат от Върховна касационна прокуратура, частноправен спор. Тук няма въпрос за спор. Всички хора, които се дигнаха в Стара Загора, в Кюстендил, в Видин, в Враца, в Русе, имаше много хора, които се обаждаха. Патриотичното обединение, заедно с Националния фронт за спасение на България, останалите хора. Които чувстваха, че има нещо несправедливо, няма защо да обвиняват местните си магистрати, защото те не само са свързани ръце, те трябва да започнат да постановяват утвърдителни присъди на исканията на този престъпен кръг, който се оглавява от Труев, финансиране от Турция и на който знамето и флагмана е Николай Марков. Те трябва да дойдат в София, ние трябва да се организираме, трябва да сезираме със собственото си присъствие, защото ние тук трябва да отстояваме правото да бъдем свободни. Защото утре с друг престъпен акт ще ни се отнемат други права. Утре ще пострада друга... Каква ни е гаранцията за монополи, за каквото и да е? Ние вече в фундамента нямаме вяра. Какво е и между другото, забележете с какъв аплом президента Росен Плевнелиев свика клакьори във военния клуб преди няколко дена да разсъждават за съдебната система. Ами вие виждате ли в това, което ние показваме съдебна система? Така, нека да припомним обаче цялата история. Така, преди месец беше, ако не се лъжа, уважаеми зрители, септември, когато мюсюлманите празнуваха Рамазан. Месец Рамазан не го празнуваха, а бяха в месец Рамазан. Бяха в месец Рамазан. В България дойде вице-премиера на Турция Бекир Боздак. Можете да го покажете. Който беше посрещнат от също вице-премиера и министър на правосъдието Зинаида Златанова. Дайте да ги видим, колеги. Така, ето го Бекир Боздак, вице-премиер на Турция. Вижте така неотрезнялата усмивка на Зинаида Златанова. Така, той беше посрещнат същото време от президента Плевнелиев. Ето ги двамата, нещо тук си връчват, кой на кого не е ясно, а пък и не е толкова интересно. През цялото време, всъщност, мисията и задачата на Бекир Боздак беше следната. През цялото време на срещите, осъществени на така много високо правителствено ниво, Бекир Боздак, и това е според турските вестници, е заявявал, че Анкара ще върне имотите чрез една агенция за международна помощ ТИКА, т.е. той заявява, че Анкара ще си върне голяма част от имотите в България чрез въпросната агенция ТИКА, агенция за международна помощ. Всъщност това е фасадната боя на или гражданското наименование на техните тайни служби или МИТ. Всичко това го знае президента Първанов, знае го премиера Орешарски, знае го вице-премиера Зинаида Златанова, но тогава угодно, така чисто
роболепно премълчаха пред обществеността, а същия този, Бекир Боздак, беше обиколил цяла България, беше се запознал с остатъците от Османската империя, от това, което уж те са строели, и в прав, категоричен, апелативен тон е заявил, че България трябва да върне тези имоти. Вместо Плевнелиев да тропне по масата и да изгони по най-бързия начин ето този Бекир Боздак, той отиде на вечеря, те наречената ислямска вечеря, Ифтар, в Пловдив, където бяха допуснати единствено турските медии и бяха наритани по най-бруталния начин, като плешиви кучета, българските медии. Българските медии, по-голямата си част, изключително послушни, поскимучиха, пооблизаха се тук-таме по задните части и се затраяха. Всъщност, никой от българските медии, с изключение на телевизия СКАТ, вестник Десант, ясно и категорично посочиха пъкления план на Бекир Боздак в съучастие с българското правителство и президента Плевнелиев. От тук нататък, като погледнем обаче в дълбочина, нека да ви кажем, че около Бекир Боздак непрестанно през цялата визита, през цялото му посещение, докато е бил тук в България, около него, в свитата му, в близкото му обкръжение, са били Корман Исмаилов и Касим Дал. Тези двамцата са част или в основата на тъй наречения реформаторски блок, в който влизат, знаете, движение на гражданите на Миглена Кунева, там сините оттайки на Надежда Михайлова, синьо-черните костовищчета около Костов. Това е реформаторския блок, който сега точи зъби, обслужва Турция и се кани утре отново да влезе във властта. Това е реформаторския блок. И така, като се върнем обаче малко по-назад, се връщаме, за да ви кажем пък коя е Зинаида Златанова. Зинаида Златанова е назначена като като министър на правосъдието без един ден юридически стаж. Защо ли? Защото Зинаида Златанова, тя през цялото време тя е добра приятелка и в бизнес отношения с Моника Йосифова или Моника Станишева. Тя е член на управителния съвет на една фирма на Project Point, която участва в една друга фирма, консорциум диалог с администрацията, и така са печелили доста милиони. Брата на Зинаида и Моника, пък другата нейна приятелка Моника Станишева, имат една и съща фирма. Така. А Миглена Кунева пък е много добра и в бизнес отношение. Тя е съдружника, Миглена Кунева е много добра приятелка с същата въпросна Зинаида. Баща й на Миглена Кунева, Камен Велев, пък е в учредителите на Кунева, на нейната партия, Граждани за България. Така че за всичко тук се вижда и полуплешивата очелата глава на Станишев, който пък беше уредил същата тая, най-вероятно, така, за да изненада приятно жена си, женка си, направи Зинаида Златанова вице-премиер и министър на правосъдието. И както стана ясно, по-късно въпросната пък негова жена на Моника Станишева лъснаха десетките милиони евра, които е печелила чрез мъжа си, и то чрез корупционни сделки. Знаете, там аферата в Австрия. Това е само част от кръжеца, които са се навързали и която единствена цел не е България, а парите, които работят, парите, които ще спечелят, за да работят срещу България. И тези неща вече са факт. Само, че вие казвате, съда е обезглавен, няма съд. Аз мисля, че и прокуратурата по същия начин... Фундамента на правото е взривен. А когато един фундамент бъде взривен,
едва ли някоя къща, която ние вече сме на покрива и търсиме някаква помощ, молейки се някой да ни спаси, защото отдавна сме се качили там. Аз сега, да ви кажа честно, разбирам онези хора, които сложиха край на своя живот чрез ритуалните си самоубийства, с запалвания, с скачане от мостове и така нататък. На мен също ми идва да направя едно сепуко във вашето студио, но защото нямам изход, нямам чувството, че имам някаква перспектива пред себе си като евентуално бъдещ юрист. Ситуацията е такава, че това, което ние тук разгърнахме и показахме на вашите зрители, до такава степен отчаива, че няма по никакъв начин възможност да се възцари справедливост. Поради тази причина ние, освен че ще свършим всички необходими допълнителни юридически неща, ние трябва да кажем на обществото истината. Не, че царя е гол. Нито има цар, нито има къща, нито има фундамент. Тоест, ние трябва да започнем да бъркаме бетона още от самото начало. Само, че преди това трябва да бъдат изметени всички тези корумпирани магистрати, политици. Вие с вашето експозе доказахте, че всичко е свързано. И че поради тази причина, дето казвате, усмивката не изтрезняла на Зинаида Златанова, прегръщайки се с Бекир Бозда. Ами вие знаете ли, че на същата тази верия ифтар Бекир Бозда е дал няколко тома от османските инти, от архите на турската държава, на нашия президент. Същите тези томове ги е подарил в Русе и по същия агресивен начин е направил няколко копки и е лъснал паметниците на турските войници, загинали край Плевен. Всичките тези неща вие ги отразявахте, а за останалата част от българското общество или медия се занимаваха с разни реалита и забава. Защото ние сме на дъното, а същевременно онези телевизии и медии ни забавляват. Забавляват ни по онзи перверзен начин, с който Мария Антонета е хранила народа си с пат, когато те са нямали хляб. Сега да поговорим обаче малко с другата част на пъкления план, закона за вероизповеданията. Вие казахте, като говорихме преди предаването, че Цонев вече по заобиколен начин се опитва да пробутва части от закона в други закони. Защото ние няколко предавания имахме изпреварващи. Сега имаме догонва информация. Разбира се, че господин Цонев няма да си остави магарето в кълта, когато му е замирисало на милиони. Нали се сещате, че вие го познавате, той е тук ваш... Бешетъл е из Бургас, ама сега не знам дали има... Точно наши, след малко ще се... Не знам дали може да се появи тук сред общността. Проблема е такъв, че той като председател на комисията, на икономическата комисия, вкара в закона за местните данъци и такси онзи прословут текст, който ние коментирахме с вас в едно от предаванията, който гласеше, че вероизповеданията се освобождават от налога на местните парламенти за местни данъци и такси, или т.е. такса смет и битови отпадъци. Но забележете, в това няма нищо лошо. Да, хубаво е да има някаква справедливост по отношение на това, че един храм като обем и кубатура не може да произведе толкова буклук, колкото един жилищен блок със същия обем и кубатура. Това е така, но той не го прави по този начин. Той го прави точно обратното. Той казва, окей, вероизповеданията няма да плащат, но задължава тези задължения, които имат вероизповеданията, да се поемат от местните бюджети. Тоест от местните данъци и такси на останалото население. А това какво е? Това е открит лобизъм. За кого? За онези концесионери, които сигурно са си платили, за да може този лобистки закон. Защото вие нали знаете, че много по-хубаво е за един обем, който не продуцира толкова буклук и вие няма да вложите никакви усилия, да получавате същите пари, които трябва иначе да заработите. Тоест, налога остава, вероизповеданията се освобождават,
местните кметове трябва да търсят да вземат Ама ние тук пари. не говорим само за храмове. Чакайте, около храмовите има прилежащи постройки, които се отдават под наем под формата на магазини, че включително и кръчми, че каквото кинкалерията... Значи всичко се освобождава. Всичко се освобождава. Точно така. Това е Йордан Цонев ментата. Точно така. И това, между другото... Един от големите съвременни злодеи на България. Това мина първо четене през парламента, да. И остава, сега е вече в комисията. Тези негодници те ще го гласуват. Като нищо. Като нищо. И тогава кметовете ще започнат да реват. Включително. Защото това е удар, между другото. Тоест това ние ще плащаме. Ние после ще ревем. Първо ще реват кметовете, защото те ще трябва да са тези, които ще трябва да дигнат налозите на гражданите. И последно ще реват гражданите, защото вместо една несправедливост да се реши по очебийно най-простия начин. Тоест да се направи някаква справедлива оценка за това колко буклук произвежда даден храм. Дали му трябва кофа, или му трябва самосвал, или му трябва контейнер, или три. И така да се изчисли, че да е по силите на съответното изповедание да поеме този налог, който примерно би могъл да бъде 100 лева на месец или нещо от този сорт. Вие знаете много добре, че има и нещо друго. Сега, тъй като всеки закон няма ретроспективен ефект, т.е. не се движи назад, а само напред. В Закона за вероизповеданията имаше и една такава данъчна амнистия за такива задължения. Православната църква, мюсюлманското изповедание дължат милиони на общините. Сега тези милиони се опрощават ли какво? Не само се опрощават, но тези милиони остават залог на кметовете и ще бъдат платени от данъкоплатците за в бъдеще. Това също е прокарано в закона. Да. И това е странното, че когато Кой закон беше, повторете? Закона за местните данъци и такси. Закона за местните данъци и такси. Точно така. Който е под давление. Тоест всички задължения на джеми, на храмове православни. Вие знаете ли... Това се отнася и за всички вероизповедания. Всички вероизповедания. Те дължат, след което... Протестантската църква има в гетата несметен брой тук става въпрос за милиони, които ще бъде ощетена държавата, респективно общините, в които се намират въпросните. Да, не се казва тези пари не се дължат. А се казва, тези пари не ги дължат вероизповеданията, но ги дължат общините. Тоест, този налог го поемат общините. Така, това най-вероятно се прави също срещу някаква огромна сума. Нали се сещате, че този парламент е на лобизма без закон за лобизма? Можем да ги изборим и можем много лесно в големите градове, а и не само в големите градове, да видим кои са концесионерите и веднага ще ви кажа кой колко е надиплил, примерно, от зависимост какъв е ранга на човека, за да получи тези милиони без да работи. Защото това е най-същественото. Храмовете не продуцират толкова буклук, колкото им се начислява. И тази несправедливост не се решава като се маха несправедливостта, а като оставаме парите за това да ги плаща българският данъкоплатец. И освен това дълговите им се опрощават. Тоест те ще виснат като камък на общините. Безспорно, защото общините дължат тези пари на съответните концесионери. Ето тук е затворения престъпен кръг на хора, които ни ограбят чрез всичко под благовидния предлог, че се грижили за църквата. Защото вие много добре знаете и аз ще зачекна следващата тема, като се върнахме на закона. Значи Цонев започва да прокарва Нека само закона. да видим един войс, едно видео. Колеги, дайте първия войс. Йордан Цонев, кой е? Да си припомним за какво става въпрос. Да не го забравяме. Да. Поздравявам! Кой е Йордан Цонев? Депутат от етническата партия ДПС, известен с прякора си ментата, дребен на ръст, с хамелеонски нрав, той пробива в политиката и успя да влезе под кожата на толкова много политически лидери. Сега е фаворита на Доган. Всъщност, откъде се пръкна Йордан Цонев та стигна до тук и се счита за един от най-богатите мъже в България? Прякорът му Данчо Ментата е от преди 10 ноември 1989 година, когато е бил крупие в бургаския хотел България. Запознати твърдят, че Ментата е бил ченге. Всъщност в уния тоталитарни години няма как да си крупие и да не си ухом. Първоначалният си капитал Ментата натрупва като собственик на малка пицарийка. Търгува с Кока-кола. Заедно с брата на Премянов държат в годините на прохождаща демокрация Ченч Бюра в Слънчев бряг. Влиза в политиката чрез СДС Бургас. През 96-та става председател на Сините в града.
Цонев е продукт на Костов, твърдят запознати. Цонев е имал тогава и доста близки отношения с класната. По това време със съдружниците си Йордан Цонев прави големия финансов удар. Купуват земеделска земя и след месец се продават на над 100 пъти по-висока цена на бензиностанция Шел. В парламента Ментата попада през 1997 от Бургаския избирателен район от листата на СДС. Даже оглавява в Народното събрание бюджетната комисия. С името на Йордан Цонев са свързани едни от най-крупните измами в България. Източването на Нефтохим, заедно с тогавашния заместник министър на промишлеността Едит Гетова. Ментата е свързан с изпомпването на големите български мелници, продажбата на държавния резерв, замесене в схватки за българските морски курорти. Повечето помнят приватизацията на елените. И как изведнъж Цонев се оказа собственик на курорта. Ментата беше изхвърлен от Националния изпълнителен съвет на СДС през 2001 заедно с Христо Бисеров, когато в сините редици започнаха обвиненията в клиентилизъм. След това Йордан Цонев направи опит да се сближи с дошлите на власт царисти. И тъй като не успя да стане близък на Симеон, прехвърли намеренията си към ДПС. Запознати твърдят, че Ментата си е платил депутатското място в 40-то Народно събрание с 100 000 лева, които дал за построяване на джамия във Варненския квартал Аспарухово. Данчо Ментата и тук в ДПС направи рекорд. Само за 6 месеца, както става член на етническата партия, се издига до поста заместник-председател. Сега като най-близък приятел на Доган се разбра, че фирмите на Ментата са помпали от парите, отпуснати за наводненията. Лично Цонев тогава е посочвал фирмите, които да извършват ремонтирането по възстановяването. Йордан Цонев факира в изкуството на облагодетелстване от властта. По времето, когато е бил депутат от СДС, тъстът му единствен получава земите си в пълен размер в крайморския рай Резово, плюс 10 декара общинска земя на брега на морето. Говори се, че Йордан Цонев е купил доста имоти в Странджа. Откакто е в политиката, Ментата е един от най-богатите в страната ни. Хвали се навсякъде как само чорапите и вратовръзките му са супер скъпи и само маркови. Може би най-добре го характеризира неговият тъст, който казва: Йордан от всякъде и от всичко може да направи пари. И през цялото това време парите, които е направил Йордан Цонев, са от действията, които са насочени срещу България и българския народ. Това е. Откровени престъпници. Шокиращо видео, ретроспектива, която само ни убеждава, че той е един изпечен мошенник и всичките неща, за които говориме, са добре обиграни в миналото, като характер, като действие и абонамент за председателството на Комисията по бюджет и финанси в Българския парламент. Защото ако някой се пенсионира на този пост, аз мисля, че ще бъде господин Цонев. Така, но ние говорихме за генезиса на зло. Говорихме и за останалите, всъщност ни показахме една част. Останалите обаче, които сега в момента обслужват изключително яростно и се опитват да прокарат този закон за... Те не са случайни. Тук нека кажем, да го повторим, че този закон е със съдействието внесен от Атака. Не само. Значи, ние имаме председателя на Българския парламент, флагмана на тази власт парламентарна. Ние имаме господин Цонев. Имаме господин Хюсеин Хафъзов, флагмана на ислямизма в България. И ние имаме, което е много очудващо и което беше абсолютно излишно, за мен поне, но пък много на място, с оглед на мястото на Атака в момента, господин Павел Шопов. Сидеров къде го забравите? Да. То в тази цялата ситуация идва и от главата. Нека да отворим една скоба и да кажем как Сидеров през цялото време всъщност спъва. Вие сте подали една жалба за конфликт на интереси, това, което го показахме миналото предаване. Значи това, което е съществено е, че ние се борим по няколко фронта. Хафъзов. Ние разобличихме господин Хюсеин Хафъзов, който е нестандартният депутат в групата на Движението за права и свободи. Защо? Защото той минава като главен секретар на мюфтийството за краен ислямист, за фанатик, на който жена му не ходи на море, защото се развращавала от голотиите, а той бере гъби с млади момченца в планината и че идеята му за работа е само и единствено в полза на исляма в България. В това няма нищо лошо, но когато тази работа в полза на исляма и на главното мюфтийство на Ердоган е в конфликт на интереси с преките ти задължения като заместник-председател на две комисии,
това е Комисията по вероизповеданията и Комисията по култура, то тогава има съответната санкция. Тази санкция би следвало да я осъществи господин Волен Сидеров на първо време, защото той стана председател на една комисия, която се казва Комисия за предотвратяване на конфликта на интереси. Така, сезирахте ли го въпросния? Да, ние го сезирахме и аз тук отново ще покажа документи, защото накрая ще кажем на драгия зрител защо показваме пак документи. Ето вижте, Комисия за борба с корупцията, София, Княз Александър I, на 12.8. Господин Занев е приел, това е... Ами, той на 12.8. през това време Сидеров вършеше, криеше се под една маса в София и врякаше, крякаше по един така, това са българските пощи. След което тук дойде да крещи и да вика. За всички нормални български граждани това е писмо с обратна разписка. Не може адресата и получателя да не е получил пратката. Така, вие го сезирате, неговата комисия, за това, че... След това има още едно писмо. Хафъзов е в конфликт на интерес. Точно така, с всички документи по случая. След това, на 25.09, забележете, месец по-късно, пак Висшия мюсюлмански духовен съвет изпраща допълнение, защото имаме разкритие, че Хюсеин Хафъзов, освен че е член на ръководството на управителния орган на Мустафа Хаджи, той е и председател на джамийското настоятелство, регистрирано в съда на град Сливен. Тоест има пряк материален интерес този закон да бъде приет. Абсолютно. Той даже спекулираше, че едва ли жена му има полза от връщането на османските имоти. Безспорно жена му, която е земеделски производител, както е подал своята декларация, не би имала пряк интерес. Но господин Хафъзов, като член на управителния орган на неправителственото юридическо лице мюсюлманско изповедание има, а вече като пряк отговорен представител, председател на юридическо лице, мюсюлманско изповедание, град Сливен, той има такъв интерес. Ние сме сезирали комисията и пак господин Занев е приел втората част с тези нови разкрития. Това е на 25-ти. След това ние сезираме вече и Държавната комисия, която беше обезглавена от тройната коалиция БСП, ДПС и Атака, с скандалите около, спомняте си, така нареченото злополучно тефтерче. Добре, обезглавена, но тя е и разпарчетосана, защото членовете на тази комисия веднага се уредиха с комфортни длъжности в администрацията, държавната администрация. Госпожа Саприе Сапунджиева, комисията се състои от 5 члена, 3 от които ги няма. Тоест тази комисия де-факто не съществува в правния мир, а тя трябва да решава много съществени въпроси. Госпожа Сапунджиева е заместник-министър на правосъдието при същата Зинаида Златанова. И другите членове също са дали фира. Тоест и тази комисия не работи. А забележете, покажете на драгия зрител тези известия. Така, и какво се случи? Отговор имате ли? По закон колко време трябва да ви след? 14 дена господин Волен Сидеров трябва да разпредели, разгледа и да се произнесе. Установен ли е конфликт на интереси или не е установен конфликт на интереси? От август, сега вече сме почти края на годината, края на октомври, господин Волен Сидеров не е поставил дори това като дебат. Защо? Забележете. А защо? Колеги, имаме ли го това малко дребно човеченце? Дайте да го покажем. Защото, видите ли, такъв сигнал не е постъпвал. Не е постъпвал? Да. Ами нали имате това какво показахме? Ами, ето това е. Това е същото нещо. Вие забелязвате ли, че една майка ги е раждала? Николай Марков и Волен Сидеров. Както е известно, Волен Сидеров нищо не прави така даром. Ама естествено, че не прави даром. И вие нали знаете, даже бяхте въвлечени в едни по-стари времена в една грандиозна провокация, която дискредитира България, така наречения скандал Баня Баша. Да, така е. В този скандал Баня Баша господин Хюсеин Хафъзов и Волен Сидеров едва ли не ни разиграха театъра на бойните действия на етнически конфликт.
Господин Хафъзов се беше разпенявил пред ислямистските медии, че в България се потъпкват правата на мюсюлманите, че се горят молитвени килимчета, че изверга фашиста Волен Сидеров е осквернил храма, като откритил улуците на джамията и така нататък и прочее. Вие знаете, че неговата приятелка бе ритуално шамаросана с няколко павета и всичките тези сълзи и късане на ризи какво беше. И когато такъв случай на този бунтар, на този човек на народната мисъл и защитник на народната воля има сгода, поднесена от нас на тепсия, този ислямист да го тури там, където му е мястото, най-малкото, което е да го отзове от комисиите, господин Сидеров осребрява това нещо. Той не го туре никъде. Той замита доказателствата под килима по същия начин и може би със същите мотиви, както и Николай Марков замете жалбите и прекради правосъдието. Обаче ние говориме за справедливостта, която трябваше този господин да раздава в българския парламент. И той какво се превърна? В другарски съд между съпартийци. Занимава се с куките за плетене на депутати от ГЕРБ и за менструалния цикъл на депутатки от ДПС. Вместо да се занимава с конкретните неща, с които ние сме го сезирали. Депутати от тази комисия ни казаха, че такъв сигнал не е постъпвал. Ето вие виждате с препоръчено писмо. Смачкал, няма как, защото до парламента и до комисията ние не можем да стигнем, но в деловодството има си отговорни лица и ако този въпросният господин Занев ги е скъсал и ги е турил в кошчето, той трябва да носи отговорност. Всъщност Павел Шопов е другия съидейник и съучастник в този чудовищен закон за религиите, за вие виждате как те си разпределят много добре ролите. Там стои неговия подпис. Има една френетична дама, която с едни перлички обикаля всички студия. Как се казваше? Не знам за кой го. То довари. Нямам идея. И която говори много хубаво, така както електората на Атака иска да чуе. Справедливо, говори за бежанци, които ядат дробовете на християни и така нататък. А същевременно, забележете, всичките те мълчат под един чудовищен акт, който се извършва пред техните очи и в техните ръце. Господин Шопов, нали знаете, че направи една декларация, че се денонсирал подписа от защо не изтегли законопроекта за вероизповедание. Той е един от вносителите. Той е не само вносител. Той е и защитник, и докладчик поред комисията. И идеолог. Ние го четахме. Идеолог, да, ние го четохме. Каква патетика, с каква невероятна патетика. Тоест той си свършил работата и сега, видите ли, вече се оттеглил. Вижте, този човек има също невероятен афинитет, когато стане въпрос за имоти. И понеже говорим за имоти, нека да чуем, нека да видим още едно видео. Колеги, дайте другото видео за Павел Шопов. Кой е Павел Шопов? Когато се спомене името Павел Шопов, веднага човек се сеща за вечен ерген, вечен реститут и вечен депутат. Павел Шопов е сменил 3 партии, бил е член на Християн-демократическия съюз. Той става депутат в 36-то и 37-то народно събрание от листата на СДС. И след като вижда залеза на Съюза на демократичните сили, веднага се преориентира. 3 поредни мандата е депутат от Атака. Според градските клюки, Павел Шопов е богат реститут. От декларациите в Сметната палата става ясно, че той има 8 дяла от имоти в Несебър, Пловдив и 2 села. Право на строеж върху 6 терена. 4 в Пловдив и 2 в Несебър. Павел Шопов е собственик на няколко апартамента в Несебър и в Пловдив. Той е спестявал различни суми от наеми, като през 2011 те стига до 40 000 лева. Неведнъж е казвал Павел Шопов, че познава всеки пети пловдивчанин, но пък симпатизантите му го упрекват в лъжа, тъй като депутата твърде рядко се вясва в централата на Атака под тепетата и трудно може да го намерят, за да споделят с него различни проблеми. През 2012 Павел Шопов взриви форумите. Депутатът беше заснет да прави неуспешни опити да постави слушалки за превод от английски на български по време на заседание на комисия в Народното събрание. Последваха заглавия от типа на депутат търси връзка с
космоса и Павел Шопов приема сигнали от космоса. Сега името на Павел Шопов се споменава най-често за това, че заедно с ДПС искат поправки в закона за вероизповеданията, според който огромна част от територията на България ще влезе в хищническите лапи на главното мюфтийство и респективно на Турция. Тук си задаваме въпроса: колко ли струва предателството на Павел Шопов спрямо България и българския народ? Така. Ако не беше тъжно, е твърде комично. Но вие забелязахте същото лице Павел Шопов с каква патетика говореше за големия успех на българския парламент, че увеличили мораториума за продажба на земя на чужденци само преди няколко дена. Същото толкова безмислен акт, следствие на което ръководството на българския парламент каза, че е приел нищожно решение. Веднага класните от Брюксел повикаха тукашните пионерчета, Борисов, Станишев и прочее, да им дръпнат ушетата и да им кажат, че така не може и че не може, когато си поел ангажименти в присъединителния ни договор, да ги занемаряваш по този безумен начин. И какво в края на краищата ние направихме? Т.е. какво направи господин Шопов, защото той се гордее с този си акт. Защото нищо не е направил. Той дава милиони декари в ръцете на Турция, а същевременно гласува една декларация в парламента, която дори не е и правно обезпечена. Същевременно обаче българските граждани са заплашени от това мораториума върху движението на стоки и капитали и ресурс, човешки ресурс да бъде възобновен, защото ако ние отвориме преговорната глава, то тогава всички държави, като Англия, Франция, Испания, Холандия, ще кажат: български работници не могат легално да работят по нашите земи. Те ще искат някаква реципрочност. Въпросът е такъв: какво правят тези господа в парламента и с какво ни заблуждават? Че нещо вържат в полза на народа. Казват: добре, сложихме мораториум за закупуване на земя като частни лица на европейски граждани. А същевременно дават стотици декари земя на Турция. И не само да точат милиони декари. Милиони. Вие забелязвате ли с какъв шизофренизъм сме сблъскани? Същевременно ние нещо правиме, т.е. в полза. Ние пазим заветната майчица земя, плачат, пак ризи късат и така нататък. И този театър е толкова отвратителен и смешен, но същевременно е доста жалко, защото ние даваме другата страна на медала. Тоест, че тези хора ни лъжат в политическата си кариерност поради един единствен факт. Те са лобисти на именно такива пъклени престъпления, за които говорихме. И тази декларация няма да им избърше петното, което господин Шопов си постави сам. Кой го му е карал? Той автор ли е? Той чел ли го е този закон? Оказва се, че бил подведен. Така говореше. Е подведен, ама той не си оттегли подписа, нищо. Той не оттегли законопроекта. Той да, да го оттегли. Той има това право. Има, ама няма да го направи и не го прави. Ами естествено, също както Волен Сидеров е наредил на тук някакъв нещастен чиновник Занев да скрие конфликта на интереси на Хюсеин Хафъзов. Защо? Защото ако господин Хюсеин Хафъзов като ревностен ислямист бъде оттеглен от двете комисии и от този законопроект, той ще отпадне. Това е цялата ситуация. Значи и председателя на партия Атака, който... Има интерес този закон да се прокара. Тогава къде е цялата му патриотарство? И не е то точно патриотарство. Това не е патриотизъм. Да. Осребрен патриотизъм. Да. Всъщност. И аз се чуда с какви очи той ще отиде утре пред паметника на Васил Левски, с какви очи той ще застане пред своя електорат, с какви очи, сини сигурно, и гол с Дафинов лист отпред, ще застане пред избирателите да обясни тези си действия. Как той, един свой политически опонент, не е сразил с аргументи и с факти. Защото той, ако това не направи, какво друго ще направи? Нали затова е овластен? Или как ще отиде в Люморис хотела да фърли за 2-3 дена и не 20 000 евро. Или в Брюксел там да захвърлят сервитьорите и останалите с тапите. Цялата му деятелност е една софра.
Цялата му деятелност на народен трибун е една софра. И ние точно това разобличаваме, защото и това неговите симпатизанти, не знае колко са останали, трябва да му потърсят сметка. Защо? Не кой. Там говорим за лумпени. Те от тук нататък са останали само лумпени. А защо не взе имунитета на Хюсеин Хафъзов? Господин Сидеров, аз го питам от вашия ефир. Отговор няма да получите. Факт е, че той няма и да го даде. Защото когато си преплитат, така да се каже, шпагите с една креслива депутатка от парламентарната група на ГЕРБ и цялата там глутница тръгна да я бие и вече скокнаха и гавазите на Бойко и стана мелето. Карата Анчева. Да. Нали, когато си прехвърляха топките, всичко се оказа един театър. Всички са в кюпа. Всички са слуги на Ердоган. И нещо, което исках да добавя именно и пък за другите смешници от реформаторския блок. Вие много добре охарактеризирахте. Но знаете ли идеолога, председателя на такъв интелектуалния флагман на Касим Дал, Корман Исмаилов, какъв е? Той е асистент на Ахмед Давудоглу, идеолога на пан-османската идея. Външният министър на Турция. Да. Той е бил негов асистент в Кония, университета в Кония. Ето това младо момче, интелигентно, това е бъдещата смяна. И ето тук българския народ трябва да си зададе много ясно въпроса. Какво идва с това, което си отива? Защото ако ние говориме, че ГЕРБ, БСП, Атака, може би някой ден ще станат едни мънички лилипути в българския парламент, то, нали, социолозите помпат самочувствието на реформаторския блок. А реформаторския блок идва с идеологията на Давудоглу. А идеологията на Давудоглу е да възстанови Османската империя икономически, социално и политически. И ние вече в това нещо се превръщаме в територия, която те ще си я завземат. Фактите са те ще си я завземат по съвсем легален начин, да, с българското правосъдие. Ето ги. 4-мата. И къде е цялата идеология на дясното? Няма дясно. Няма дясно. Явно, че няма. Както нямаме правосъдие, така и фундамента на политическата игра, на политическото противоборство е рухнал. Защото всички са в кюпа. Всички са в кюпа и се хранат от шепата на господаря. Това е страшно. Изписахте телефоните. И всички казват, че суверена, особено един народен представител, който стоя суверен, става и ляга. Това е лидера на Движението за права и свободи. Аз му се чудя как не му присяда тая дума в устата. И другото, което е наистина суверена, трябва да раздаде правосъдие. Суверена спи. Народа спи. Народа го няма никакъв. И в момента сме ги оставили така една шайка, та са една престъпна група, които разпродават България. Това правят. Те ни обричат ние да сме обитатели или по-скоро да сме ни призраци. Живите мъртви, има един такъв филм за едни мутанти, които след като умрат продължават да живеят. Представяте ли си докъде сме стигнали? Ние сме в това състояние. Живите мъртви да бродим из една територия. Ало. Добър вечер, господин Касабов. Добър вечер, слушай, бебе. Георги Иванов от Казанлък се обажда. Поздравявам и вашия достоен гост. Живи и здрави. Бих искал да му задам два кратки въпроса. Сега знаем за тези неща тук, нали, как искат другарите от ДПС и турската общност, религиозна, да заграби тези български имоти, но защо не чуваме мнението на Българската православна църква? Нима тя не е в България, нима не са миряните под попечителство на Българската православна църква. Нищо не чуваме. Нека да каже вашия гост по този въпрос, защо мълчат като риби от Българската православна църква и не взимат никакво отношение. И вторият ми въпрос е, смята ли той, че
да кажем, едни нови избори могат евентуално при ново съотношение в Народното събрание да променят всичко коренно и тези другарчета от ДПС, дори и турската религиозна общност, дори да не си помисли повече за такива искания към тези изконни български земи, обекти и обекти на културата и така нататък. Живи и здрави! Благодаря ви. Аз ще бъда много кратък. Българската православна църква не мълчи, напротив, тя с две ръце подкрепя този законопроект. Там двама мастити духовници, защото такива теолози, извиняйте, господин Цонев, знаете, че е богослов по образование. Той не се здоби с друга титла, освен такава. С две ръце подкрепят тези неща, защото някой ги е заблудил, че и там лапане ще има. Тъй, че Българската православна църква има около 15 страници. Бих посъветвал господина да отвори сайта на Българската православна църква и да види колко възторжена е Българската православна църква за този законопроект. Въпреки разкритията, че тя не се облагодетелства чрез този закон, а главното мюфтийство и забележете, тук искам да дистанцирам, българските мюсюлмани няма да видят нищо, това отговарям на втория въпрос, да се разграничи институцията мюсюлманско изповедание, главен мюфтия Мустафа Хаджи от българските мюсюлмани. Българските мюсюлмани и в момента са ограбвани, българските имами и в момента не получават заплата, българските имами са в същия хал, в каквито са всички останали свещенослужители. И те няма да видят от това огромно имане нищо. Това ние де-факто ще финансираме с европейски пари, през фондове и прочее, политиката на Ердоган и неговата ислямистка инвазия по света. Защото това е големия план. Никой не дава пари за сините очи на Мустафа Хаджи. Чуем следващия на дете. Ало. Ало, чуваме ли се? Ало, Скат. Скат, слушаме ви. Откъде се обаждате? Обаждам се от София и много държа да съобща за населението на Ковачевци, Пернишко. Изключете звука на телевизора. Момент. Така, изключих го. Сега, това беше толкова чисто село. Нямаше никакви чужди намеси от никъде векове наред. Сега е пълно, тайно, през нощта вкарани сирийци в кавички, сомалийци, какви ли не чернилки. Те. И къде са настанени? Най-красивия детски лагер за болни деца. Унищожено е всичко. А кмета на селото, кмета на селото лъже хората, че той нищо не знаел. А 2 дни преди докарването на рейсовете е съобщил на магазините да заредат с повече стока. Ами, госпожо, колко човека е вашето село? Малко е. Колко малко? Чисто като кристал. А дядо му на кмета, не дядо му, пра-пра-дядо му е кръв и кости оставил на шипка. А той доброволно продаде и предаде селото на ислямите. А кмета ви... на трезилите. Кмета вие ли си го избирате или е кметски наместник? Кмета си го избра селото. Ами, значи, все пак не сте малко хора, ами що спите, бе, станете... Ами, не знам защо не се събуждат, какво става у Не станете, бунтувайте се. Изкажете вашето... Не е късно, то вече всичко е... Не е късно, не е късно. Ако трябва някакво гражданско неподчинение, направете. Еми, дано се събудат, дано скочат, дано прогледнат. Съжалявам много, благодаря за вниманието. Благодаря и ние, макар че не бяхте всъщност около те, пак това е част от голямата тема за превземането на българската земя. Голямата тема и тъй като населението, мюсюлманското население в България се опъна на Ердоган и то не приема неговите васали, като Мустафа Хаджи и така нататък. Една от тенденциите, които естествено ги знае и ДАНС, знаеше ги още и Цветлин Йовчев на времето,
Давудоглу и Ердоган ни превземат чрез муджахидини, които реално се събират от цял свят и с самолети ги докарат в Истанбул и ни ги изръсват на границата. Може ли един въпрос преди да пусна? Да. Може ли да усъмним с българо-арабска пролет тук? Ама как няма да усъмнем? Защото това са между 18 и 36 години напращели войни. Те, както се оказва, защото аз не мога да разбера, 2/3 от нашите така наречени бежанци не са сирийци. Нали, ние можем да окажем някакво милосърдие и съчувствие към жениците, към децата и прочее. Обаче центъра на София както и ВМРО казват, и ние го виждаме, е запълнен с сомалийци, с всякакви други, които с алжирци и така нататък, които що са го чинили в Сирия? Нищо. Но те са изпратени от Турция в България. Това го знаем, ние го казахме. Ало! Ало! Слушаме ви. Добър вечер, живи и здрави! Добър вечер. Извинявам се много, че ви притеснявам, но няма начин как аз слушам само скати и друго нищо. Защото е най-честната и искрената телевизия. Давайте. Може ли едно дете от Канада на 18 години и да обича България? А тия айдуци отнесоха България, дето са на 40-50 години и повече. Какво да ги правиме? Кажете, той заспал български народ, само спи и друго нищо не прави. Освен една вашата партия. И много ви моля, елате в Монтанско, в Лом и другите да правете събрание. Изнасяте събрание на другите места, а тук в този заспал район, северо-западнала България, никой нищо няма какво да направи. Вижте, навсякъде правим структури, ще му дойде времето и там ще направим. А кога? Аз познавам ваши колеги. Минете насам. Аз съм особен чешит. Искам искреност, честност, но в България нема. Пълно е с айдуци. Добре. То български народ да се осъзнае и да скочи всичко на край. Той се осъзнае, но ще бъде късно. Не, никой, господине, няма да бъде жив, но да бъдете убеден, вие сте по-млади от мене. Никой и това заспал народ. Аз днеска се разстрой, като слушах това дете на 18 години от Канада да пее песен българска, а ние тия простаци не знам какво да ги наречем. Добре, не ги наричайте, няма смисъл. Добре, благодаря ви. По-емоционален беше нашия зрител. Ало, чуваме ли се? Ало? Да, слушаме ви. Скат ли сте? Скат сме, откъде се обаждате? От Ловеч. Давайте. С кого мога да прикажа? С кой искате да говорите? С Касабов, тук тъй, че пуснах си телевизора. Тук с Касабов говорите. Давайте, че губим време. Давайте, в ефир сте говорите. Добре, искам там, дето го приказвате, че продадаха България. Той го знае много добре. Така. Никой. Аз искам по личен въпрос да прикажа. По личен сега не можете да говорите. Давайте само по темата. По темата българската земя как се продава? В вестниците я пише постоянно, че се продава земя. Само не съм прочел някъде, че продаваме България. Вие гледате ли често скат? До сега за това говорихме, как продаваме България в момента. И това вече е факт. Това, което го гледате изписано, това е факт. По-скоро не се продава, а се подарява. Подаряваме, просто подаряваме. Подаряваме територии на Турция, за това говорим. Значи, късно сте се включили телевизора, гледайте повторението и ще видите. Ало? Да, слушаме ви. Добър вечер, господин Касабов, от Варна се обаждам. Слушаме ви. Това, което се изнася тази вечер, просто нямам даже и най-точния епитет. Потресаващо, чудовищно, каквато и думичка да употребя, не знам дали ще е достатъчна, за да изрази отношението ми към всичко това, което чувам. Един единствен въпрос, може би трябва да се поставим абсолютно всички хора, които
без значение кой на коя партия симпатизира, в какво социално положение, които все пак искаме да останем, да живеем тук в България, да живеят тук и нашите деца. А този въпрос е да вземем оръжието и да дигнем някакъв бунт или по някакъв друг начин трябва да се спре това чудовищно безобразие. Значи икономиката я унищожиха, селското стопанство го унищожиха, народа го изгониха, младите хора ги изгониха от България, започна другото. Продаването на земята и правенето на България на една територия. Това нещо, час по-скоро, всеки един, пак казвам, всеки един, независимо на колко години, всеки един, който малко повече разсъждава, преценява, че трябва да се спре, защото всяка една минута вече е твърде късно. Аз не виждам какво може повече от тези безобразия, които се направиха в България, независимо дали са от магистрати, независимо дали са от политици, независимо дали са от икономисти в кавички, тези предатели предадоха България. Къде сме ние, останалите, за да спрем всичко това? Благодаря ви. Ние сме тук. Телевизия СКАТ и Национален фронт за спасение на България. Тези неща ги говорим от 10 години. Предвидихме ги, казахме ги, обяснявахме и през всичкото това време се разграбваше България, унищожаваше се и става все по-страшно и по-страшно. Така че вие не знам къде сте, но ние сме тук. Ако сте будни, ако сте българи, елате и влезте в нашите редици. Защото това е единственият шанс на България. Национален фронт за спасение на България. Ало. Добър вечер. Добър вечер. Искам да задам един конкретен въпрос. Какво може да се направи, за да се елиминира това съдебно решение на този съдия? Може ли да се направи юридически нещо, така че то да стане нищожно? Сега ще ви отговорим. Значи, ние всичко сме направили възможно юридически, но вие виждате, че той с административни хватки, не с решения, ни е блокирал. Значи, когато правосъдието е изчерпано, аз призовавам хората да се сберем пред палатата и пред Висшия съдебен съвет и както гражданското общество отстрани един друг мастодонт на магистратската мафия Камен Сипнилски, така да отстраним и този тумор. Защото когато се констатира проблема, аз мисля, че и самите магистрати ще се отвратят. Защото аз съм абсолютно убеден и се радвам, че вашата зрителка е разбрала правилно решението, т.е. нашата дискусия. Защото тя е една много тежка и тромава и скучна юридическа материя да се удавиме в членови алинеи. Но когато ние не коментираме решение, а процедура, нещата виждате, че са лесни за асимилиране. Този човек трябва да бъде изваден, издърпан за ушите и наритан от Темида. От самата Темида. Той трябва да бъде вкаран в затвора този. Помните, че Красо Черничкия, който беше символ на един отминал Висш съдебен съвет. Аз мисля, че господин Марков трябва да бъде символа на сегашната управленска номенклатура в Висшия съдебен съвет. Корупция и престъпление. Всеки, който застане до този магистрат, трябва да се чувства омарсен, защото дори и кацата да е пълна смет, то е онова, което я разваля. Да чуем следващия наш зрител. Ало? Ало, чуваме ли се? Ало? Съжалявам, нищо. Да. Ало? Добър вечер, господин Касалов. Добър вечер, слушаме ви. Точно така, камбаната трябва да бъде такава. Това, което го казахте, хората трябва да го разберат, че Националният фронт за спасение на България ще направи това, което до сега всички отгоре корумпирани предатели на България, която разпродадаха и късаха парченци по парченци от снагата на България, ще паднат. Аз имам това предчувствие, защото просто Бог така ми го е казал, че това ще стане.
10 години тази телевизия се бори с тях. 10 години тия хора бяха унижавани. Но ето, това е екрана и хората трябва да гледат и да разсъждават и да виждат докъде надокараха те. Подкрепяме студентите. Ето ги децата. От тук едно време ние от 89-та година лежахме по паветата на София. Борихме се, не можахме да направим, но ето, това е. Ще се направи така, че Бог ще помогне, защото трябва да има управници, които имат страх Божий, за да знаят народа какво иска. Тогава той ще помогне. И това ще стане благодарение на вашата телевизия, на вашите предавания и на всички добри хора. Благодаря ви, господин Касабов, че правите тия неща, за да могат хората да гледат това нещо. Благодаря ви аз. Благодаря ви за... Аз също искам да подкрепя студентите, защото те направиха нещо много символно. Освен, че попитаха кой, въпроса, те го направиха пред човека, който и оскверни аулата на Софийския университет, професор Токушев, председателя на Конституционния съд. Абсолютно. Ало. Добър вечер. Добър вечер, слушаме ви. Господин Каталов, обаждам се от село Вин, от ромския произход съм. Давайте. Изключете звука на телевизора си. Изключете звука на телевизора си. Да, изключено. Боли ме самата истина, че в България нямаме българи. Изключих. Да, слушам. Значи боли ме самата истина, че в България нямаме българи, които се защитаваме земите. Аз съм от ромския произход. Има боли, нямам образование. Нямам никакво образование, но му боли ме самата истина, че цяла България са продажници. Нямаме партия, която да не защитава правата. Кои права да защитава? Значи, правата на България да не се продава нищо. Напротив. На годините ние ще станем напротив, има партия. Това е Националния фронт за спасение на България и обединението сега, което правим с всички останали патриотични партии, организации и така нататък. Има. Това е партията на телевизия СКАТ. От 10 години, че повече защитаваме правата на... т.е. защитаваме България и изконното българско. Да, радвам се заради тази партия с... Значи, с цялото си семейство ще защитава тази партия, но боли ма това, че говорят за Хюсеин Фузов. Не е това са самите българи, които продават земите. Не е Хюсеин Фузов. Господа депутатите, които са там, министрите, те без техните съгласия Хюсеин Фузов не може да продава земите. Така, Така е, Волен Сидоров, който му пази гърба. Волен Сидоров не трябва да бъде депутат, но той трябва да бъде... Той трябва да се подава оставката. Няма как да я подаде, защото тук става въпрос за... Къде са нашите българи? Не трябва да стъчкуват 50 човека, трябва да стуват... Това е вече друг въпрос. Това питаме също ние. Къде са българите? Общество, когато е изчерпило... Добре, благодаря ви за това обаждане. Колеги, колко време имаме? Само секунда, защото да ни пресрочи. Колко, така, 2 минути имаме, значи на финала сме. Щом сме на финала, аз ви казах, че за мен, когато една кауза е толкова близко до сърцето, че те кара да се развълнуваш по начин, по който да жертваш живота си, значи нещата са наред. Аз мисля, че това, което чухме от вашите зрители, е точно това. Всички са воодушевени и са готови за съпротива. И когато тази съпротива не можем да я постигнем с легалните методи, защото това е факта, ние трябва да използваме ситуацията на гражданския натиск, протест и на раждането на нещо ново. Защото това ново, което може да вплете в себе си желанията на хората за справедливост, трябва да му се даде живот. То трябва да се роди, да живее и най-накрая да сложи някого в затвора. Тоест да изгради механизмите, така да заработят механизмите, че те наистина да удовлетворят исканията на хората. Да има възмездие. Добре, много ви благодаря, господин Панков, че бяхте отново гост в телевизия СКАТ и предаването Паралакс. Изнесахте последните така потресаващи, чудовищни факти за корупционните действия, престъпните действия на един съдия, който най-скоро време ще го намерим и ще го питаме. А от тук нататък предполагам, че ще има развитие, просто няма всички ние да оставим нещата така.
Уважаеми зрители, рано или късно възмездието идва. Независимо от това подлостта колко се шири, справедливост винаги ще има. Но за тази справедливост трябват горещи сърца, здрави ръце и така български ум. Тоест, трябва всички ние да бъдем будни, яростни българи, за да отстояваме българското. Благодаря ви, че останахте с телевизия СКАТ и предаването Паралакс. Екипът се разделя с вас и ви пожелава спокойна вечер и Бог да пази вас и майка България.